Знаете повода за провеждането на настоящия брифинг, а именно провеждането на разследването на пострадалото дете от детската градина в град Каблешково. Искам да уверя обществеността, както и близките на детето, че прокуратурата не е неглижирала в никакъв случай това дело и това извършено деяние, тъй като за нас то е едно от приоритетните дела, които работим като категория престъпления, още повече когато се касае за пострадали малолетни и непълнолетни. Също така искам да уверя обществеността, че разследването се провежда ритмично, срочно в законно установените срокове, като още от изначалото, от образуването на досъдебното производство са дадени подробни указания от страна на наблюдаващия прокурор към разследващите органи, а именно разпитването на множество свидетели при наличието на такива, т.е. от персонала, от родители. Малко там следва да се прецени травматичният момент, който биха могли и травматичните, така да кажа, психически увреждания на децата от тази категория престъпления. Също така искам да уверя обществеността, че това дело специално, не само то, но и много други медийни дела и обществено значими дела, е проведена работна среща по искане на окръжния прокурор. Още през месец юли трудно се разследват дела, когато се касае за блудствени действия, особено извършени с малолетни и непълнолетни. Извършени са абсолютно всички необходими към настоящият момент процесуално-следствени действия, в това число и разпита на малолетното детенце в синя стая, така наречените използваме щадящите механизми. Проведени са също така и неколкократни координационни механизми със съответните институции и са начертани мерките, които са били взети към момента. В всяко едно отношение ние съответно работим с цел постигане на бързо, адекватно и правилно и обективно разследване на делото. Готови са, но както е посочено в съдебно-медицинското заключение, се касае за наличието на бели линии по самите пръстчета на двете ръчички, като там е посочено това е много вероятно да стане с притискането върху твърди предмети, но знаете, че малките деца дори в детските градини много често работят с екоматериали и екоиграчки, каквито са и дървените предмети. В никакъв случай не искам да неглижирам това заключение. Ще продължава разследване в тази насока, да се установи по възможност механизми.